Ние се разбиства. Мъртво ли е, или не му е дошло времето, за да прокара и разцъфне? Не дай Боже да израсне в зла дома, освен ако не е спусък на зърно, за да не изсъхне или се покамени. Тогава поне може да послужи, преди да го поставят в кесията за всяка сезонна употреба и да го засъдят в крити прокарани, да го режат за украси подобни. Дали децата сънуват цветята, на които още не знаят имената, както може би и Адам ги е сънувал, преди дори да ги е видял и именувал? Или това само ни се присънва, както някога е било в рая, преди да се пробудим и да просъществуваме в падението?